Поклон на Теб, природо, създание необятно, на Твоя свод лазурен, на Твоето слънце златно, на Твоята вечна младост и вечна красота, на всичко, що е в Тебе, божествено и тайно, невидимо кът Бога, велико и безкрайно и равно с вечността, на всичко, що Те пълни и движи и вълнува, що пей, що шушне страстно, въздиша и празнува, от дъха на зефира до буйния аквилон, от бялото кукиче, дете на снеговете, до бора изполински, връстник на вековете, поклон сега, поклон. В часа, когато пролет с диха си те съгрява, зари, цветя, зелено, текичи подмладява, в часа, когато светла лечиш на божество, кът странник някой скитен, кого шумът довлече, аз ида с възхищение да гледам отдалече на Твоето тържество. Да гледам и да гълтам въздуха светлината, разлени в Твоите доли, в горите, в небесата, и в моите гърди фаща кръв нова да търчи, и моя глас внезапно на устни ми замира, и моето сърце става на някаква си лира, готова да звучи. И как си Ти прекрасна, как смайваш и пленяваш, и с блясъка си чудни очите заслепяваш. Небето Ти е пълно с зари, звезди, слънца, дъбравите с химни, въздухът с аромати, де ляствичките стрелят песните си фаркати и пеещи крилца. Те всяка пролет нова, струфила нови кичи, размесени с рози, с здравец, с кукиче, кът млада годеница, що готвят за венец. И Твоето девство чисто се вечно подновява, и Твоят празник брачен безкрай се продължава, и няма той конец. Но Ти си вечно млада и с таз усмивка ясна, пребъдваш безконечно, чаровна и прекрасна, а някой Твоето було небесно не сбърчи, и пятно и още няма в Твоята чиста дреха, и бурите всемирни една лъча не взеха от Твоите лъчи. И цял порой столетия въз Теб кът сън минали, една седина бръчка не са Ти още дали, нито листце свалиха от красния Ти венец, и Ти си пак тъй нова и свежа и богата, кът че вчера и още излезе из ръката на вечния Творец. И аз, скиталец бледен, изникнал без причина, и пак така овехнал, аз скоро ще замина, кът гост неканен тъмен от дивно естество, и сред шума песните, подобно вековете, безследно ще изчезна, без някой да ме сети, в той вечно тържество.